През есента житните култури формират до 40% от бъдещия добив. Затова именно през този сезон трябва да предприемете борба с плевелите и болестите. Алай Макс е ефективен хербицид за борба срещу най-важните широколистни плевели и самосевки от конвенционална рапица при пшеница и ечемик. Представлява хомогенна комбинация от два сулфонилурейни хербицида – мецулфурон метил и требенурон метил. Алай Макс, приложен в доза 3,5 грама на декар, е селективен за всички житни култури и има широк диапазон на приложение – след трети лист до фаза вретенене на житните култури. За подобряване на хербицидния ефект се препоръчва прибавянето на прилепител Trend 90 в доза 0,1%. Друг хербицид на Дюпон е Eagle 75VG, който се прилага през есента след сеитба преди поникване при пшеница или рано след поникване на пшеница и ечемик. Той унищожава едногодишни и многогодишни широколистни плевели и едногодишни житни. Далиус 20EK е еталон в борбата с брашна стъмана при житни култури. Продуктът осигурява най-продължителна защита над 4 седмици срещу брашна стъмана в сравнение с останалите фунгициди на пазара. Прилага се през есента във фаза 3-5 лист до начало на братене на културата. В допълнение на фунгицидния ефект, продуктът проявява и физиологично действие. Спомага за по-доброто презимуване на културата и за устойчивостта е срещу болести на пролет. Осигурете се чисти посеви от житни култури през есента с продуктите на Дюпон. Thank you.